okulus Görgis. Tamam. Ako mi se to bila primani, gdje smo se vrkaš čaj. E, vrha, vrha. Ja bih vidio ako sam učio. Ja стигнеш, но време, като стигнеш така и много се измъкнеш за човек, разбираш ли, не може да реагираш нищо. И он е стабилен, така че. Дава някакъв културист, Румен, това се пие че. Той е във френския легион сега. Само един Румен културист. Само си идва от Франция. Да не живейте тук колелото малко по-напред. Не мога така, то от Трънчовете. На Григор Вачков село. Не знам сега в... Знам, че е в Френския легион. И като си идва... Нямаш, не можеш... Нали, той е на Левски се прилега. С влак. И нямаш как да то презнаш къде ходи до Трънчовете. Това не е автобус, не е нищо. И идва да спи при мен в пансиона. И аз сутринта го буда и те само прави така. Това е един мах, ще ме запирам. Имаш какви реакции, те си ги побъркали. Пистолета отдолу с нож да се си. Абе такива са, бе. А така, ти си го бува човек, ти ми как си бил. Три пъти път, два месеца са. Ама съм един към и три. Виждам какво правя. От една до пет години, всички. Качалки си. Качалки си, човек. Ще бурка си яко. Цяло във фермата, това е само хорошо. Ти може да си местни хорошо. Ти ми тренира на мене. Я съм тренира с него. Ти виждай вас, къде ме тренира с мен. Я не скучи да губа, да губиш. Ти ми тренира с мен. А, тренира умре. Да, аз съм тренира с мен.
играш в него. Аз, ти така ми го разправиш, че... Много бързо ти забраш силните елементи. Не кажа, че тренера... Казах ти няма три пъти. Ало, не джитин къде бе? Не са ли защо? Не джитин, обратно, повинам. Е, от Русия ми. Thank you.
тренира, гледа бокса, гледа фокс. Гледа рязко, гледа си. Бомба да го разкопа това. Ако ми падне, ще го разкопа да ми разкопа. Няма много да кажа, въпреки ще се маха. Да слизам с този това си на пачо там. Колите прави това. Никъм. Аз слизам, колко съм облегнал на вратата там на хора. И аз прави това слизам на една маса, защото не налявам от това. И това е само. Да, и аз се дръпна, викам това къде, който там прибира, нали си мъж. Пази нищо. И викам, що? Скот е фотограф. Едно приказ. Ми, нали да снима на тук и вика, там и той мрази медии. И гледам, че вънцирите мали, не се изгледам. И викам, това е това, това е знаеш, много въпрос, това е това не е кой от има. И знам, че виждам и да гледам, не от има към парка. И аз гледам пред него, ще се обърна спокойно, там, едно първен е през крак и там ето тя да гори там и то изглежда да е по-идеал на земята. Само речи така е свирена, аз съдим от това мъжено и като ме натърп, той как беше така се бига на лица, ако да само да пусне му речи. И се тръгна вика най-дисцип, самата се бига вече и мутър ти излагаш от поповете и целия град излагаш. И трябва да става. Това жалбата е казал, че изглежда две коли и се разбухава, че се разбува и това, не? Абе, де беше парка с Мария? Абе, де беше парка с Мария? Те като ме плашат после, да ти знаеш ли? Да, да ти знаеш ли? Ти знаеш ли, че са те мутра? Вика ми смирам тога е предварително за 20 лева. Аз не знам, че се плашат. Thank you.
Учител само врата. Той Русия ли беше? Станаев, той е много чисто удара Станаев. Он ми играе главата на него. И стои на едно място. Не кажа, стои да ти отправя болт за това. Виж, така, и взяли късна. Последно, вижда удара, се наведе. Но е много чисто да. Това е сами. Може да
godina. Тотално морело от движение на това е шах на бързи ворота. Удара горе-долу колкото на тези ли е това? На маня? Да. Нещо такова. Ще се е да не мога. Да. Нали аз откат събихме лятото там, де го пихме, не е четиримата. И тога нали го дарих да така. Да, аз тогава реших да ходя на кикбокс, защото не става само бокс. То не е с 30 кг над мене, аз го дънах в главата, ама гледам бой. И тук двете вежди съм ми спятал да човек и ръчи кръв и като го удара и лицето му в кръв и ръката ми в общини страни, аз по-навреден се обморих. Пана го набих му в едно коляно и два крака и това падна. Прагна, бяга по-навреден. Аз му удрям коляно, бия му коляно в главата и той тръгва да бяга. Ти разбираш какво се казва изрод. Напил се и се надрусал. А нищо имам на това. Маня се да е затвора да сега, ако не му бяхме замали за това. Така му отступи главата, но не се беше рахна. А той за къде го удариш? Абе, той е така, той му беше начукал ребрата си. Един удар, не знае колко ребра. Втори удар, в положение на вътрешния удар. Трети удар, загуба на съзнание. Ето ти, разбираш? Кръвоизлив го. Това ще му добре, къде? Абсолютно. Да. Съм го оставал мързеливата така. Иначе ако ги следва, трябва съм горе. Ма тук само домашен телефон в плена. Домашен телефон в плена. Идя час по троян, по ловеш, тук по селата, съм на някакъв. И ще направиш ксета, ще ти пише на това улица и къв адрес, и ще ти правя това. Да, може да се може да разберем. Ти го отцопен? Да, да, аз съм отцопен там. Това с тя е по-нататък, може да се разберем някакъв на слагалите ли? Не, не, ти си хоккей. Да, ти си хоккей.